Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа за това как хорарната астрология може да ни помогне в нашите съдебни дела, съдебни битки. Хорарната астрология не е тази астрология, която сме свикнали всеки дневно да виждаме по телевизията. Това е реално работеща астрология или система, която можем практически всеки дневно да използваме в нашия живот. Хората имат някакви предразсъдъци за това какво е астрология. Някои са негативно настроени към астрологията, защото в училища не са получили знания за астрологията, как работи тя. Хорарната астрология как работи? Когато клиентът ми се обади за някакъв проблем, болест или въпрос, тогава аз засичам времето и на базата на часовото време и географската ширина пак построявам астрокарта, но тази астрокарта показва за момента подсъзнанието на клиента какви събития се случват или тепърва ще се случат. В хорарната карта можем да видим преди съдебната битка дали си заслужава да водим това дело, дали ще спечелим накрая делото, дали съдията ще клони към една от страните, дали водещия делото може да получи преди делото подкупи, рушвети. Въпреки че може да сме прави и по хорара, и по реалния живот, но пак да загубим делото. По хорарната карта също може да се види дали ще възникнат ситуации за извънсъдебно споразумение и дали е хубаво да се възползваме от тях. Но някои хора са закърмени с правдата още от детството, от детските книжки, приказки, които са чели, и оттам мислят, че правдата съществува в нашия реален живот, че има закони, които защитават правдата, че има институции, които прилагат и спазват закона. Но когато се сблъскат с реалността, с реално съдебно дело, се вижда, че нещата са по-скоро нещо като театър, който по-добре играе ролята, той печели. Може и с задкулисни игри. А в този хорар се вижда в подсъзнанието какви неща се случват и могат да се случат в процеса на съдебното дело. Имах такъв случай от преди 4 месеца. На 6 декември един приятел беше ме помолил да проверя за това кога може да приключи тяхното дело и какъв ще е изходът. Имало е нарушение на закона от един роднина, който е намерил пролука в закона и направил нещо незаконосъобразно. И аз бях прогнозирал, че ще възникне ситуация за извънсъдебно споразумение и е хубаво да се възползват от това нещо. Но въпреки моята препоръка, аз съм само консултант, не мога да налагам моето мнение. Един от членовете, който води битката, решава да търси правдата, независимо от молбата за извънсъдебно споразумение. И накрая, въпреки че са прави, решението на съда е в полза на тези, които са нарушили закона. И доста хора ми се обаждат за съдебни дела, за любовни, партньорски отношения. И се вижда, че тази хорарна астрология е добра работеща система. Затова може и вие също да се уверите или убедите в това нещо.
Това нещо може, тези отговори може да получите чрез писмено съобщение, отправени към мен или чрез телефонно обаждане. Имам профили в Facebook, в Instagram, в TikTok. Може лесно да ме намерите на Astrology by Metin.